Днес ще ви разведа из къщичката, която наскоро купихме. Ето я и нея. Много буклук изхвърлихме. Както виждате, копаем, хвърляме, намираме си разни работи. Така, тук влизаме. Ето го и коридорчето. Достатъчно голямо е. Тук ще бъде спалнята. Също е големичка. Вече съм направила проект в главата си. Тук ще е детската, която ми е много трудно. Още не мога да преценя как точно да я направя, кое къде ще бъде. Но има доста време, докато стигнем до там. Това е холът, като и той е доста широк, просторен. И мислим, ето тази стена тук да я махнем, за да стане хол и кухня. Да стане още по-широко. Тази врата ще зазидаме. Тук ще бъде печки, там ще бъде мивката под прозореца и това ще бъде банята, като бани и туалетна, като тук ще е туалетната. Тук мисля да направя душ-кабина и от тази страна може би ще е мивката, някъде тук. Това е за сега от нас. Ще продължавам да качвам видеа, да ви държа в течение. Много ремонт ни чака, много чудо. И по двора, и вътре в самата къща. Ето там е гаражната врата. Но мисля, че ще се получат нещата и ще стане много хубаво. Ето ги двете дечица. Това ще бъде направено с райграс, най-вероятно. Там отзад се замисля да се направи навес, където е живата плет. Това нещо цялото ще се събори. Тук отдолу има маза. Тя е голяма колкото кухнята, но не бих влязла, защото има много пайжини. Малко ме е страх. Ето тук единия баткото мрънка за телефона. Не може. И така, имаме си една голяма туя. И сега ще ви покажа, само да премина през хръсталаците. Сега ще ви покажа и реално от тук ще минава колата и мислим хоп тук да се бетонира и ето там отзад да се направи гараж. Но първо трябва да дойде едно багерче тези дни, за да изчисти всичкия този буклук насъбран. И така. Желая ви всичко добро. Ще се видим отново в следващото видео.